Свлачища и затрупани хора, блокирани и разрушени пътища, населени места без ток заради продължителните дъждове. Пострадалите ще бъдат подпомогнати със средства от Фонда за бедствия и аварии. За датата на парламентарния вод и за начина на гласуване. Какви позиции защитиха при президента Радев парламентарно представените партии? Защо на границата с Нидерландия се конфискуват сандвичите на британските шофьори на камиони? И има ли връзка това с Брекзит? Здравейте с новините в 18. Валежите в страната намаляват, но последствията от тях продължават да предизвикват свлачища, наводнения и блокиране на пътища. В момента вали на места в Югоизточна България. 11 души бяха засипани от голяма маса пръст и камъни в Смолян. За щастие се отърваха без сериозни травми. Водата от язовир Студена е негодна за пиене, предупреди местното РЗИ. Вятърът и мокрият сняг счупиха 50 електрически стълба и много населени места останаха без ток. В емисията очаквайте актуални данни за затворени и ограничени за движение пътни участъци. Свлачище затвори за часове пътя между Банско и Гоце Делчев. Десетки шофьори останаха блокирани и чакайки движението да бъде възстановено. Заради проливните дъждове бяха наводнени и много земеделски земи в района на Хаджи Димово. Водата е на метри от последните къщи. Спасителни екипи изграждат изкуствени диги, за да спрат придошлата вода. Притоците на река Места заляха пътя между села Бластика и Хаджи Димово, който пропадна. С повече информация сега за ситуацията от града включваме Антония Сокалинска. Антония, от теб очакваме актуални данни за ситуацията в момента. Здравейте! Доста тежка обстановката в цяла Югозападна България. Реките Струма, Места и техните притоци значително повишиха нивата си и нанесоха наистина много щети в цялата област. Ние се намираме в град Хаджи Димово. Тук днес е къса голяма дига на река Места и заля пътя. Виждате, той към момента е затворен. Сутринта бяха залети огромни площи с земеделски терени и пътя. Около обяд той беше наводнен. Част от него пропадна. Падна и моста, който свързва село Блатска с Хаджи Димово. Населеното място не е напълно отцепено, но сега хората ще трябва да обикалят наистина с десетки километри повече, за да стигнат до общинския център. Тук в Хаджи Димово пък има около 10-15 къщи, които са наводнени. Над метър е била водата, която е влязла в домовете на хората. Към момента тече отводняване на техните къщи. Река Струма пък също излезе днес от коритото си. На много места има много залети и земеделски площи. Наложи се да бъдат евакуирани и три семейства, които живеят съвсем близо до коритото на реката в покрайнините на Благоевград. А в цялата област пък паднаха десетки свлачища. Най-голямото беше на пътя между Банско и Гоце Делчев. Наистина стотици тонове кал, скали и дървета паднаха на пътя. Повече от 5 часа продължи неговото разчистване и около 17:30. Всъщност пътят беше освободен. Тежка остава обстановката в целия регион. Антония, благодаря ти. Очакваме повече информация от теб в централните новини, когато се надяваме да можеш да достигнеш и до хората в Хаджи Димово. Тежка е обстановката и в община Своге, заради свлачища и липса на ток. Повишеното ниво на река Искър застраши пътя към София до село Гарабов, където има опасност от срутване заради свличания на земна маса. Има ли още критични точки заради преливането на реки в страната? Сега ще разберем от Тихомир Игнатов, който се намира пред пътната агенция. Тихомире. Добър вечер. Обстановката все още е осложнена. В планинските райони има и навявания от сняг. Прохода Петрохан все още е затворен. Екипите там се опитват да пробият блокадата от паднали дървета. Най-сериозни заливания на пътища има в област Благоевград. Наводнение има и в област Бургас. Засегната отсечката между Черноморец и Созопол. Наводнени пътища има и в Приморско. Какво още казаха от пътната агенция? Нека видим. Най-сериозните проблеми към момента
са в област Благоевград, тъй като пътя Банско Гоце Делчев при 71 километър е залят. Ние сме предприели действия по аварийното му отводняване чрез изкопни работи, но движението изчаква на място, а пътя между Хаджи Димово и Блатска е прекъснат, тъй като местната река откъсна цяло съоръжение и обходният маршрут е наличен, но е доста по-дълъг. Заради обилните валежи и лошото време много домакинства останаха и без ток. Един от засегнатите райони се намира в община Своге. Там продължава възстановяването на захранването в общо 10 села. Нека видим още. 3-4 дена вече. Няма ток, няма телефони, защото клетките са на... Нали, те се захранват с електроенергия и не е добро положението, но то навсякъде е така. Без ток, без телефони, така, на свещи, това е. Бедствено си е положението, е, виж колко вода има. Колко села са засегнати, много работа ли има? Значи много села са, всичко е паднали дървета. Метеорологични условия. Никой не може да се отърве от това. Колко време ще ви трябва, за да отстраните повредите? Никой не знае. Много работа е, много. Допълнение към информацията на Тихомир Игнатов. Ситуацията с липсата на ток в Западна България се нормализира. Все още проблеми с захранването има в Видинска, Монтанска и Софийска област, съобщиха за Посвета и у нас от ЧЕС. Продължават спешните ремонти на мрежите в общините Брегово, Георги Дамяново, Чипровци, Берковица и Вършец. В Софийска област аварийните екипи работят по възстановяване на тока в Своге и Сливница. Свлачище се бори къща в Смолян. 11 души пострадаха. 8-годишно дете е настанено в болница с по-тежки наранявания. Останалите пострадаха леко. Обилните дъждове в района не спират трети ден. Количествата на места достигнаха 80 литра на квадратен метър. Частично бедствено положение обявиха в Доспат и Мадан. Късно с нощи тонове пръсти камъни се свличат върху къщата на семейство Райчеви, докато спят. Всичко се срути върху. Върху децата ми и върху мене. Зор беля да скарах и децата и мене. Кой ви помогна да излезе? Комшиите. Комшиите ни скараха от къщата и карахме моя на болница. 7 от пострадалите са деца. Едното от тях, 8-годишният Александър, има най-сериозни наранявания и е настанен в Смолянската болница. Другите са прегледани и изписани. Но ако не беше реакцията на пожарната, щяхме да имаме задушени хора в тази съборена постройка. Малко по-късно падна и стена на къщата до нея. Там пък затиснаха бабата и дядото, т.е. 11 станаха пострадалите от този инцидент. Пострадалата фамилия остава без дом. От община Смолян обещаха на ромите да ги настанят в общински жилища. Наводнени къщи има в доспадското село Барутин. Там реката излезе от коритото си. Активизираха се и свлачища. В района на Доспат има свлачище на изхода за Гоце Делчев. В Мадан падна подпорна стена и затисна автомобил. Няма пострадали хора. Общо 3 улици са затворени. Махала в село Вехтино е откъсната. Мостът е залят с вода и през него не може да се преминава. Заради повишените нива започна контролираното изпускане на язовир Цанков камък с 100 кубични метра в секунда. Тук е мястото да съобщим, че собствениците на разрушени и залети от вода имоти ще могат да получат еднократна помощ от 375 лева. Документи за това те ще могат да получат от служителите от дирекциите за социално подпомагане, които ще правят огледи на място. Помощ от общинските служби по земеделие могат пък да получат регистрираните земеделски производители, чиито обработваеми площи са унищожени от наводнението. Сега отиваме към град Батановци. Ситуацията там и в селата Ярджиловци и Черна гора започна да се нормализира. Днес през целия ден автомобили на пожарната изпомпваха водата от наводнените дворове и мазета. Кметът на Батановци настоя за ремонт на канализацията и заплаши с гражданско неподчинение. Кметът на Перник твърди, че от Екоминистерството са закъснели с изпускането на язовир Студена. Екоминистърът отговори, че язовирът не е причина за наводнението. Безсънна нощ в Батановци. Със спирането на дъжда идва леко успокоение. Водата по улиците се оттича, а тази в мазетата и приземните етажи се изпомпва. Цялата ми земя, житото за животните, царевицата, всичко трябва да се изхвърли.
Това са хиляди лева. След като видял прогнозите за времето, кметът на Перник настоял да започне да се изпуска язовир Студена още миналата седмица. Те чакаха в писмена заповед. Докато дойде писмената заповед, заляхме хората. А тук вече въпроса към МОСВ, защо се забавиха и не започнаха да изпускат язовир Студена още в началото на миналата седмица. Не той е причината за наводнението по Струма, а река Конска. Язовир Студена, имахме резерв от 3 милиона и половина, който изигра своята роля. При идване на 7 кубика пускахме 2, при идване на 14 кубика пускахме 5. Проблемът с канализацията е от години. Кметът на Батановци писал до всички отговорни институции. Казва, че проявили безотговорност, а част от канализацията се влива в река Струма. Когато се дигне реката, нивото на река Струма, придружено с нивото на река Конска, канализацията започва да връща, защото тя се получава една тапа и всички шахти, които ги виждате тук по улиците, вчера бяха като гейзери. Кметът и жителите на Батановци настояват канализацията да се отведе до пречиствателна станция. В бюджета за тази година сме заделили средства за ремонт точно на и изграждане на канализацията в тази част на Батановци. Половин милион сме заложили, собствени средства. И докато институциите се разберат за отговорността, някои хора изхвърлят част от покъщнината си, други загубили животни. Прасето, то ще даваше, двам го изкарахме, заклахме. Днес ситуацията в село Ярджиловци също изглежда спокойна. Вече 20 години Влади живее в първата къща до реката. Подпорите на къщата стават... Направо е страшно. Еш какви пукнатини. Всички пострадали хора имат уверението, че държавата ще покрие щетите. Нивата на язовирите се следят денонощно и се изпускат контролирано на места. Информацията беше докладвана на извънредно съвещание при премиера днес. Всички институции са в координация помежду си и в готовност за реагиране, включително и на сигнали на граждани. Превентивно започва обработка на пътните настилки по републиканската пътна мрежа заради очакваното застудяване. Максимално бързо фонда за бедствия и аварии, когато кметовете са готови да се подпомогнат. Полицейските патрули да отиват навсякъде, където има срутище, паднали камъни или течаща вода, като снощи, да сигнализират предварително хората, че има по-опасен участък от пътя. Пожарната отводнява. Президентът Румен Радев късно с нощи е разговарял по телефона с директора на пожарна безопасност и защита на населението, главен комисар Николай Николов, за обстановката в страната след наводненията. Николов е уверил държавния глава, че са предприети необходимите мерки и към момента няма опасност за здравето и живота на българските граждани. Това съобщиха от прессекретарията на държавния глава. А днес президентът продължи с консултациите за изборите с парламентарно представените политически сили. Бяха разменени остри реплики между управляващи и държавния глава за това кой създава недоверие в изборния процес. Стана ясно, че ГЕРБ подготвят промени в изборния кодекс. За БСП ще работят за активна гражданска регистрация. За ДПС машинното гласуване заедно с хартиените бюлетини ще създаде проблем. Патриотите не се включиха в дебата, а разговорът с Воля премина в спор и размяна на обидни реплики. От Атака поискаха одит на информационно обслужване, фирмата, която брои гласовете. Още в началото на разговора с ГЕРБ, председателят на парламента и държавният глава кръстосаха шпаги. Последните месеци в публичното пространство се насажда едно твърдение, че едва ли не предстоящите избори ще бъдат манипулирани. За съжаление, господин президент, вие също участвате в такова говорене. Ваше бивш съпартиец и част от ръководството на ГЕРБ, господин Цветан Цветанов, каза, че такива манипулации съществуват. Не знам какво имал точно предвид, но той изхожда явно от своя бивш опит. От ГЕРБ обявиха, че подготвят законодателни промени, за да може с подвижна урна да се даде възможност на карантинираните и болните да гласуват. Не подкрепят предложението за гласуване по пощата, за което настояват българи зад граница. Всякакви относително екзотични идеи за промяна на изборният кодекс непосредствено преди датата на изборите, ние като най-голямата парламентарна група в 44-то Народно събрание смятаме за неприемливи. Вие ги наричате екзотични идеи. Аз мога да нарека екзотична идея да се напише Конституция за един ден и да се представи българския парламент. Срещата с БСП започна с уточняване на взаимоотношенията между БСП и президентската двойка. Корнелия Нинова поиска публично да се уточни има ли война между левицата и президента.
Ние не воюваме с президента и с президентската институция и тук с моите заместници в партията и в парламентарната група бихме искали да чуем вашето мнение по този въпрос. Аз не искам да разсевам нищо, понеже никога с госпожа Йотова не сме давали някакъв повод, че не имаме особено отношение, някакъв раздор с Българската социалистическа партия. Напротив, навсякъде, където ходим из страната, и аз и госпожа Йотова, имаме изключително радушно посрещане и открит диалог и комуникация с всички български социалисти. Аз съм от хората, които не забравям откъде съм тръгнала, госпожо Нинова, и нямам никакво намерение да се отказвам от тази си принадлежност. За изборите от БСП настоява да има активна регистрация, за да се изчистят списъците от мъртви души. Смятат, че гласуване по пощата може да има едва след такава регистрация. От ДПС изразиха резерви относно гласуването по пощата. Смятат, че смесването на машинното и ръчното гласуване ще доведе до повече проблеми. Смесват се ръчното от читане на изборните резултати от машинното и хартиеното гласуване, което е допълнителна предпоставка за още по-голям брой сгрешени протоколи и още по-голямо недоверие в резултатите от изборите. Консултациите с Воля преминаха не по същество, а в размяна на остри реплики между Веселин Маришки и Румен Радев. От Воля приемат консултациите за закъснели. Ние го считаме като абсолютно безмислено, безцелно, като израз на опаха, израз, може би, и на некомпетентност. С този призив мутри вън, де-факто изкарахте мутрите на площада и така претъпихте устрема на стотици хиляди, така може би правилно протестиращи българи. Некомпетентно и безсмислено е да се подпишеш под конституция, предложен за конституция, която не си чал. Вие го направихте. Екзотично е да подкрепяте здравни мерки, които не сте ги виждал, не сте ги чал, защото още никъде ги няма. Лидерът на Атака Волен Сидеров отчете като сериозен проблем големия брой на мъртви души в избирателните списъци. Настоява за одит на държавната фирма Информационно обслужване. Как там се назначават хората? Какъв софтуер се ползва за обработката? Защото знаем, че още на времето един голям държавник, другар Сталин, е казал, не е важно кой провежда изборите, как кой ги брои. Президентът се съгласи, че е нужен по-сериозен контрол от страна на Народното събрание върху работата на Информационно обслужване. Преминаваме към темата COVID. У нас коронавирусът отстъпва. Страната ни вече е на 26-то място по заболеваемост в Европейския съюз, отчете здравният министър. Нови 4 области в България вече са в така наречената жълта зона. Това означава, че вече в 7 региона заразените са по-малко от 120 на 100 000 души. Какво на практика означават тези цифри? От Алеша Шаламанов. Натискът върху лечебните заведения намалява, излекуваните вече са трайно повече от новозаразените. Не отчитаме тенденцията за всичко това, което се случваше по Нова година и големите християнски празници. Имаме някакво притеснение, че ще се увеличи заболеваемостта. Вече сме във втора фаза на вакцинационната кампания и ние трябва да имаме възможно най-нисък брой заразени. Ще се съобразя с вас до 31 януари да продължат мерките. Утре у нас пристигат първите 2400 дози от ваксината на Модерна. В следващите седмици се очакват доставки на по-големи количества и от двата одобрени до момента продукта. Има реална възможност към средата на месец февруари вече да има трета разрешена и налична в страната ваксина. Бързо, колкото може повече хора да се ваксинират. На първата линия, освен доктори, учители. Ангелов, това да не се допуска като Сандански повече, бъдете много строги. От щаба следят с тревога разпространението на така наречения британски щам на коронавируса. Ние също почваме да правим секвенция на вирусите, тя вече е стартирала, за да видим има ли внос на вируса и в България. В Гърция има, в Румъния все още няма. Ваксините на Pfizer и Moderna вероятно покриват новия щам, обясни Кунчев. Въпреки оптимистичните данни, учениците от горните класове няма да се върнат по-рано в клас. Тяхното обучение продължава дистанционно до 31 януари. Има изключение. Разрешават се само практически присъствени дейности на учениците и студентите, които не могат да се проведат
в електронна среда. Сега отиваме към Съединените щати. Не искаме насилие, това каза американският президент Доналд Тръмп на път за първата си публична изява след атаката на Конгреса. Според него желанието на демократите за отстраняването му е най-дългия лов на вещици в историята на политиката. По-късно днес в долната камера на американския Конгрес ще бъде направен втори опит за задействане на 25-та поправка, извънредно положение в Вашингтон и очаквания за мащабни протести има в цялата страна. Извънредно положение във Вашингтон до 24 януари. Решението беше одобрено от президента Доналд Тръмп. Това означава, че Министерството на вътрешните работи ще може да се намеси, за да предотврати заплаха от катастрофа. В столицата ще бъдат разположени над 15 000 воени от Националната гвардия. По данни на ФБР се готвят мащабни протести и преди деня на клетвата и в деня на церемонията. Очакванията са обект на атаки да бъдат съдебни зали, административни здания, сградите на местните правителства. Във всички 50 щата. Заплахите се приемат сериозно. Охраната на капитолиите в Калифорния и Тексас вече е подсилена. Очаква се долната камера да даде зелена светлина на резолюцията, която разрешава на Майк Пенс да задейства 25-та поправка. По всичко обаче личи, че той няма да се възползва от това свое право. Пенс е разговарял с Тръмп за първи път след штурма на сградата на Конгреса. Утре, когато се очаква да се гласува процедурата по отстраняване на власт на Доналд Тръмп за втори път в мандата му. Не ме е страх да положа клетва навън. Да, получаваме информация, но мисля, че е изключително важно да се съсредоточим върху задържането на хората, участвали в размириците и застрашили човешки живот. И мисля, че това се споделя от мнозинството демократи и републиканци в Конгреса. Нагласите сред републиканците. Те искат Тръмп да понесе отговорност за действията си, но не и повторна процедура по импичмент. Трябва да се потърси сметка на президента за неговите действия. Импичмент обаче не е отговорът. А сред обикновените американци, освен опасения и очаквания, има и желание за край на политическата буря. Готова съм обаче и да затворя тази глава и да продължим напред. Британски шофьори на камиони изпитват на гърба си последици от напускането на Европейския съюз, която трудно се преглъща. Добре дошли в Брекзит, съжалявам. С тези думи нидерландски митничар конфискува грижливо приготвените сандвичи на влизащ в страната британски шофьор. Причината е новата забрана да се внасят в Евросъюза храни, които съдържат месо, млечни продукти, риба и други. Традиционният сандвич с шунка и сирене вече е забранен. Шофьорите ще трябва да свикнат и с нови проверки на границата, които ще причиняват задръствания. Завършваме с поклонението пред известния кардиолог професор Владимир Данов, храм Света София. Спасил живота на хиляди пациенти, обучил над 20 специалисти по кардиохирургия. Професор Данов е доктор хонорис кауза и носител на наградите доктор на годината и лекар, на когото българите вярват. Той ми е учител в кардиохирургията. Нищо не криеше. Едно много важно нещо за изучаването на тази професия. Даваше всичко от себе си и когато видеше, че някой може, много бързо го тласкаше напред. С Вадо се работеше много лесно. Той е добър човек, добър професионалист, с ясна мисъл и с изключително добро сърце, както към пациентите, така и към колегите си. Той е изключително добър човек, винаги с голяма всеотдайност към своите колеги. Даваше всичко, което може, за да ни научи, за да ни помага, за да бъде до нас. Загубихме един голям кардиохирург, един голям приятел, един голям лекар. Така се разделяме. Следва още от деня с Поли Златарева. Довиждане!